Сега пък ще ги изкараме двамата заедно на сцената. Двамата имам предвид Ралица и Александър. И сега вече ще чуете дует от мюзикъла Питър Пан, между Питър Пан и Уенди. Заповядайте. Ще съчиниш, ми преди края, знам ти ще заспиш. Сега сме сами, няма вече мечта. Стоиш пак до мен, но защо съм сама? Виж ме добре, какво виждаш, кажи. Не мога да съм, какъвто искаш ме ти. Защо? Различен да съм, за да бъда с теб, да бъда без криле. Кога ще повярваш, че вечно ще съм момче? Нима излъгахте, кажи ми. Да бъдеш до мен и всичко да видиш, това е различно и ново за мен. И всеки нов ден света да открива. На тази игра попаднахме в плен. Толкова вярвах, че може би ти ще сбъднеш за мене всички мечти. Без думи пред теб объркан стоя, само че ме зами и после ще спра. Всичко тук ще завърши така. Защо? Защо? Кажи ми защо да съм друг, за да бъда с теб. Сам реших да бъда без криле. Не виждаш ли? Защо? Защо? Кажи ми защо са различни мечтите ни. Браво! Така, и сега докато ще чакаме модното ревю да се приготви.